Здравейте, приятели! Аз съм Ани от Здраве с Ани и тъй като днешната тема, която избрах е за дишането, реших да ви направя видеоклип, защото искам да покажа нещо в края на клипа. Може би си мислите какво толкова има да говорим за дишането. Знаем, че е жизнено важно, учили сме в училище, че когато вдишаме, поемаме кислород, когато издишваме въглероден двуокис и кислорода е жизнено необходим, особено за мозъчните клетки, които не могат да съществуват и настъпва мозъчна смърт до 5-6 минути без кислород. Другото, което знаем още от училище, че кислородът участва почти във всички процеси в организма, участва и в изгарянето на хранителните вещества, откъдето се освобождава енергия, другото нещо, без което не може да съществува живота. Това обаче, което не се учи в училище и не е споменато в учебниците, е, че дишането е и връзката между ума и тялото. Всъщност, енергията, която поемаме с дишането, така наречената жизнена енергия, прана, чи, ци, всъщност в различните култури има различно наименование, тя осъществява връзката между психичното и телесното, между психичния аспект на човека и физическия аспект на човека. За щастие, тая връзка е доста добре проучена на изток от хора, занимаващи се с медитация. Знае се, че прана има навсякъде около нас, но има определени места, където праната е в по-голямо количество и разбира се, това е в борови гори, високо в планините, около водопади и течащи буйни планински реки, също и на морския бряг. Няма много прана в големите градове, по улиците. Затова и в човека има един естествен стремеж, когато иска да си почине или ако не се чувства много добре, да излезе сред природата. Да походим боси по земята или да поседим на нея, за да се свържем с геомагнитната енергия. Да подишаме чист въздух, който е богат на прана, на жизнена енергия. Да се постоплим от слънчевите лъчи, които пък носят инфрачервена светлина от далечния спектър. И това е достатъчно, за да се заредим и да си починем, и то много бързо. Друга връзка, която има дишането, това е с нашите емоции. Знаете, че в зависимост от емоциите се променя и дишането ни. Когато сме ядосани, дишането ни става накъсано и бързо. Когато сме тъжни, то е бавно, тежко. Знаете, дори понякога, колкото и да се опитваме да си поемем дъх с пълни гърди, на практика не успяваме. Все едно, че нещо спира въздуха. Трудно е, даже невъзможно, по съзнателен път с ума да се опитаме да въздействаме върху емоциите си. Примерно да си кажем сега, няма за какво да се ядосваш, дори и това повторение на утвърждения, когато е така чисто повторение на съзнателно ниво, всъщност не се получава добър резултат. Но с промяна на дихателния модел, всъщност можем да контролираме емоционалното и физическото си състояние. За съжаление, повечето хора използват едва 35% от капацитета на белите си дробове, а 80% от психичните и физични токсини ние изхвърляме чрез дишането. Така че дишането можем да използваме целенасочено, за да променим начина, по който се чувстваме през деня, или когато са ни ядосали, или когато сме тъжни. И това може много да ни помогне в ежедневието. Затова искам да ви покажа една дихателна практика, която аз много обичам. Тя се нарича бастрика или ковашки мях и може да се изпълнява навсякъде, на работното място, може сутрин като станете от леглото, възможно е, примерно ако шофирате на дълъг път, особено нощем, и имате нужда от енергизиране, събуждане, зареждане, може да направите тази практика. Само да предупредя, тъй като при нея има вдишване и издишване през носа на мощна струя, е възможно да излезе секрет, така че си подгответе една кърпичка, с която да забършете носа.
В какво се състои практиката? Ръцете поставяме свити в лактите до тялото, до гредния кош, на нивото на раменете, свити в юмруци. При вдишване през носа, рязко изпъваме ръцете нагоре и отваряме дланите. И връщаме обратно, като издишваме мощно, бързо през носа. Може да направите това повторение 10 пъти, като за начало, като това е една серия и примерно може да направите 2 или 3 серии. След това може да увеличавате повторенията в сериите. Може да го правите и на работа, ако сте прекалили на обяд с храната и ви се е доспало, буквално навсякъде и действа мигновенно. И искам да отправя едно предизвикателство към вас. Правете бастрика в следващите 10 дни, когато има нужда, или пък само сутрин след ставане от сън, дори и само това да е практиката, която правите. И след това ми пишете долу под това видео как сте се почувствали и дали това е променило нещо за вас. Това беше от мен, Ани от Здраве с Ани. Пожелавам ви прекрасни, слънчеви, почивни дни. Чао!